Привет! Продължаваме темата от миналата седмица за славите ученици, превърнали се в успешни предприемачи. Такава е историята и на Волен, който е бил рекордьор в училище в това отношение. Ще чуеш в епизода как само инициативността и нещата, които сме постигнали и от които сме горди извън оценките и работната среда, могат да са ни от голяма полза. Благодарение на твоята подкрепа, организацията Тук Там препоръчва Непримиримите като български подкаст, който да слушаш. Ето защо. Подкастът е жив, автентичен и пълен с нови истории и вдъхновения. В него гостуват хора от най-различни сфери, които са чудесен пример и предлагат нови гледни точки над успеха, мечтите и сбъдването им. Ако и ти мислиш така, ще ти бъда безкрайно благодарен, ако ме подкрепиш в Patreon, чрез поделяне, коментар, лайк на епизода или ревю в платформата, където ме слушаш, можеш и да ме тагнеш в Instagram. Без повече да те бавя, Волен. Здравей, Волене, и благодаря много, че откликна на поканата. Теб горе ще препоръча Полина Берг. И както вие в Enhensive назначавате само изключителни хора, и аз искам в подкаста ми да ми гостуват също такива. И ти определено си такъв и се радвам, че се съгласи. Благодаря, благодаря за поканата, благодаря на Поли за препоръката. Да, може би ако аз бях първи, аз не бих препоръчал обратно. Така че да, супер. Човек, като види твоята история, трудно би предположил, че ще станеш съосновател на успешна компания, която ще е разпознаваема в цял свят. Ти си роден във Варна, след това се премествате в София, но си бил изключително слаб ученик, заради което родителите те връщат обратно във Варна с надеждата да станеш по-добър. Проще ми кажеш ли как се става толкова слаб ученик, че родителите да вземат такова решение? Аз като ученик, който винаги е бил отличен, някакси не мога да си представя с каква нагласа от малък се тръгва към това нещо. Да. Ами аз всъщност не винаги съм бил слаб ученик. Бих казал, че в началото бях доста добър ученик, просто в момента на годините, които бях около гимназията, тогава бих казал като повечето деца имаш някакъв или спад, или възход. Аз бях по-скоро от тези, които тръгнаха към спадът. Гледайки го сега от перспектива, не бих казал, че нещо, нали, кой знае какво, запознайки се с доста други хора и те са минали през същата ситуация. Но да, в училище наистина бях в гимназията, понеже аз, нали, се преместих във Варна, в немска гимназия, и въобще изпуснах доста голяма част от първоначалния материал, който никога не наваксах, нали, в крайна сметка. И бих казал, че в немската гимназия, като чек, наистина бях доста слаб ученик, особено първите години. Съответно си използвах времето за всякакви неща, които, нали, не бяха свързани с училище. И, нали, ако трябва да се призная, нали, когато, нали, завърших немската гимназия, малко ми липсваше, че нямам тая основа с немския, малко ми беше срам от себе си. И затова, между другото, по-късно отидох да уча в Германия за една година, като там просто исках, честно да ти кажа, да науча немски, отколкото да правя каквото и да е друго. И в момента даже доста се радвам, защото Enhensive има офис в Берлин. Аз гледам да пътувам доста често, майка ми живее там, скоро и сестра ми. Бих казал, че практикувам немския доста често, не бих казал, че на някакво, кой знае, нали, колко високо ниво, но напълно окей се справим с него. И всъщност, нали, ако някой гимназист им беше питал, бе, ти доколко се занимаваш с немски, нали, доколко ще живееш, работиш в Германия, бих бил доста далеч от, нали, положителен отговор, но ето сега, нали, нещата изглеждат по друг начин. Как се почувства, когато родителите те изпратиха във Варна? Те всъщност нашите са разведени. Живеех в София и в... Да, в един момент не можех да... Може би, не знам, по някакъв начин... Нали, майка ми живееше в София, баща ми във Варна. По някакъв начин майка ми не можеше да се справя с мен. Бях наистина доста, доста тегаво дете годините около 7-8 клас. И в един момент просто той да й каза, бе, знаеш какво, според мен е по-добре да, да, малко да бим баща ти, какво може да направи с тебе. И така, не бих казал, че нещо съм се чувствал зле или нещо такова. Даже напротив, смисъл промяна. Да, може би липсват и някакви познати, приятели и така нататък, но от друга страна, нали, отиваш в нов град, нови неща се случват, във Варна също имам доста роднини и приятели, така че добре го приех, не бих казал, че е бил някакъв уникално тежък момент в живота ми.
И очудиме това, че и в Варна продължаваш тази тенденция си станал рекордьор на гимназията по слаби оценки. Баща ти не е успял да се справи. Да, в началото, когато се преместих, си продължих тази тенденция и да, бих казал, че баща ми може би не успяваше. В един момент обаче нещата се постабилизираха към 10-11 клас и казаха, бе, така няма стане, може би. Няма да успея, може би да го завърша това училище, няма да успея, нали, да по някакъв начин се реализирам в живота. Някакси от някъде ми дойде екъл. И така. Това вече е променило живота ти след това да кандидатстваш в университета? Не бих казал, че някога съм имал някакъв план за живота ми. Дори сега, да, може би, нали, искам да се занимавам в бъдеще с някакви неща, но нямам някакъв, нали, конкретен план. Не бих казал, че когато съм бил 10-11 клас, съм имал план. Даже в последно време се наможе да работя и да познавам повече ученици на тази възраст. Виждам всъщност колко е трудно на хората в този момент. При мен, между другото, избора беше доста по-лесен, защото аз исках се занимавам нещо, което е свързано с математика, нещо, което има повече логически елемент. Така се избрах, нали, да се занимавам с програмиране в България. Реших, че все още не ми се напуска в чужбина. Знаех си, че един ден искам да отида да поживея, да поработя в чужбина, но усещах, че по някакъв начин искам да се върна в София и да видя какво се случва там. И съответно паднах доста добра среда в университета, в ФМИ, в Софийския университет, учих информационни системи. Имах доста свободно време, което успях да го позадорявам с най-различни свободно избираеми предмети и организации. Има доста добри студентски организации. Бих казал, че този момент от живота ми между първи и трети курс ми даде доста нови контакти. Всъщност, може би образованието със сигурност не беше на най-високо ниво, даже доста далеч от това, но контакта и свободата, бих казал, че не бих ги взял някъде в чужбина по това време. На мен ме направи добро впечатление, че свободата, може би, която сте имали там, и твоята инициатива, решавате да създадете футболен турнир. Да, ами да, в смисъл доста такива неща се занимавахме в университета, примерно с едни приятели, с които доста често играхме в футбол, просто решихме в един момент да се занимаваме по-сериозно с футболни турнири. Те си бяха вече традиция, нали, в нашия факултет, но не и на ниво университет. И всъщност беше една много готина инициатива сега, гледайки напред, защото в началото, когато започнахме да организираме тези въпросите футболни турнири, те не бяха традиция в факултета и участваха, може между другото да, нали, да изложи за числата, нали, някой да не се обиди от организаторите, но участваха горе-долу около 20-30 отбора и беше такъв готин момент от всяка една учебна година, където хората го чакаха едва ли, нали, питаха бе кога ще има турнири и така нататък. И в този момент ние, аз и още двама приятели, нали, от нашия курс се включихме, нали, като организатори. В край по-нататък, нали, изцяло ние го поехме, по-нататък го предадохме на други хора, нали, по-млади от нас, които, нали, сега влизат в университета. Успяхме, нали, да го скелнем на ниво университет, т.е. на всичките 16 факултета, с доста по-сериозни спонсорства, с доста по-сериозна организация, съди, рефери. И бих казал, че примерно това е една от дейностите, която ми е дал доста, защото, нали, съм имал възможност да запозная с различни компании и да ходя на доста срещи, които, нали, изискват, нали, набирането на средства, всякакви организационни детайли, смисъл, нали, да организираш примерно на 5 игрища, 130 мача за 2 седмици, 3 седмици, е доста тежка задача. И после беше много лесно, примерно, ако трябва да ходя на интервю за работа, примерно, спомням, понеже бях ходил при почти всички IT компании, които съществуват, и бях, нали, искал нещо от тях, т.е., нали, средства за този турнир. И, нали, ти се опитваш да го представиш по някакъв начин, който, нали, ще е полезен и за тях. Той не, че не е полезен, ти просто го представяш, но се опитваш да видиш какво, нали, ще им е полезно на тях и опитваш се да го направиш в турнира. Примерно, виждаш, че много от тези IT компании търсят, нали, програмисти в ЕМИ, друг тип компании, пък търсят съвсем друго в някакви други факултети. И примерно после беше много лесно да ходя на интервю при всички тези компании, защото не просто вече ги познаваха, ми, просто виждах, че обикновено, нали, разговорите не са
не са нещо черно и бяло, трябва да разбереш другия човек какво иска, от какво се притеснява. И нали, виждаш, че хората, нали, които те интервюрат, примерно, и те са нали, най-обикновени хора, и те искат да свършат работа, и те искат, нали, да получат нещо, както и ти искаш, нали, да получиш нещо, да започнеш работа. И започнах се чувствам някакси доста по-комфортно. Да, това е само един пример. Нали? Бих казал, че нали, ако учих някъде, примерно в чужбина, не съм много сигурен колко време бих имал за това, на каква свобода. Тук в България някакси беше доста лесно да отидеш и да намериш телефона на някой, нали, от менеджерите в IT компания, да им звъннеш, да им звъннеш втори път, да им звъннеш пети път, да им разкажеш и така нататък. Георги, който гостува в предния епизод, каза, че според него е много важен човек да учи и да поживее в чужбина, защото човек остава сам и научава как да се справи с обстоятелствата, които възникнат. Ще разкажеш ли за твой период в Германия? Още по-очудващото е, че си намерил работа и си учил там без да си знал езика. Да, да, съгласен съм. Мисля, че образованието в чужбина помага доста. Дава ти доста различна перспектива. Особено ако е извън Европа. Познавам доста хора, завършили в Щатите, в Азия. Сътрудника ми, той завърши в Щатите. Бих казал доста различно образование от нашето. Аз когато бях втори курс, реших да отида на Еразъм. Това е, между другото, може би най-успешната програма на Европейския съюз ever за интеграция между държавите, и отидох в един университет в Германия. Беше ми доста лесно, между другото, да замина, защото нямаше конкуренция просто в нашия университет, защото се искаше човек, който знае немски и учи IT, което не, нали, нямаше толкова много желаещи. Съответно, аз отидох без да знам немски ден, но нали, имах диплома от немска гимназия и се предполагаше, че знам. Отидох и, как нали ти казах, отидох с единствената цел да науча немски. Мисля, беше ми напълно ясно, че всички други IT неща мога да ги броя за пропусната година. Си казах, ето, нали, това в момента е важно за мен. Отидох за един семестър, в крайна сметка останах още един, и понеже оставайки още един, нямах стипендия за него, нали, се наложи да работя и всъщност, нали, реших да се намеря работа като джуниор програмист, което беше, между другото, доста готин опит, нали, ходейки по интервюта в Германия, пускайки CV-та там, започвайки работа там, въобще виждайки как функционира една друга система, защото, нали, тук в България вече бях работил като програмист още във втори курс. И беше една страхотна година за мен. Трети курс в Германия. Запознах се с много нови хора, научих език, научих много други неща и така. Волен, аз, доколкото разбрах, идеята ти хрумва за Enhensive и за формата на CV-тата, именно това Германия, когато си търсил работа там, но не я реализирате веднага. Какво стана между процеса на хрумване на идеята и вече първо и реализирането? Да. Значи, когато, между другото, казваме думата хрумване, просто мисля, нали, че за слушатели, че е интересно, нали, това не е някакъв такъв гениален факт, нали, нещо гениално, което се случва в главата ти, което си казваш, вау, това, нали, е страхотна иновация. CV-те има от 1500 години, сигурно ще има още доста време, или дори да няма, ще бъдат заменени от нещо, което е подобно на CV-та, нещо, което ти по някакъв начин трябва да разкажеш, покажеш, докажеш в какво си добър и в какво си правил. Нали. Това, което, нали, също се случи, е, че ние тримата като основатели, като хора, които сме млади, виждахме, че много от нашите приятели им е изключително трудно и по-лошо стресово да кандидатстват за работа. Много от тези хора бяха доста умни, с много неща, които са правили, които не са точно опит, но в едно средностатистическо CV се иска опит. И по някакъв начин не успяваха да разкажат в какво са добри и да го докажат по някакъв начин. И решихме, че в даден момент там има доста голям проблем, като всеки от нас, нали, е минавал през, по собствен начин, през този път, нали, търсейки си работа, кандидатствайки, пускайки CV-та и така нататък. На мен това ми се случи доста по-сериозно преди да замина на Еразъм, понеже, нали, аз знаех, че заминавам, съответно, нали, нито исках да лъжа някоя компания, ехо, нали, ще дойда, ще работя тук 3 месеца, ама след това заминавам.
Съответно, доста компании ходих на интервюта. След това в Германия, нали, къде те си имат доста по-различен формат за кандидатстване. И всъщност, нали, там бих казал, че беше доста по-трудно. И съответно, нали, изискваше доста повече усилия, като може би там нали, най-много се убедих колко е стресово това и си казах, абе, аз към това се занимавам, искам, нали, да помагам на други хора, виждайки, че имам доста приятели, които са на в абсолютно същата ситуация, като мен, нали, същите години, втори, трети курс, търсиш, нали, започваш да се търсиш работа. И споделяйки го това с Георги и с Митко, нали, първо с Георги, може би месец по-късно, нали, Митко се присъедини към екипа, се решихме, нали, когато се прибера, да видим какво става, има ли бизнес в това нещо. Между другото, в началото, нали, въобще не сме мислили за бизнес, как това, нали, е доста сериозен проблем, дай да видим какво става, бла-бла-бла. И в един момент си казахме, давай да започваме, в смисъл да помагаме на хора, които чуваме, че не успяват да се намерят работа, че им е трудно да си направят CV-то. И в един момент малко се оказахме в ситуация, която само това прави. Аз, връщайки се от Германия, се върнах на работа като програмист. Георги работеше нещо, Митко също. И просто си казахме, нали, като следваща стъпка, си казахме, явно има доста голям проблем, дай да видим сега, нали, какъв бизнес може да стане от това нещо. Кандидатствахме за инвестиция, който, нали, процес всъщност ни даде, нали, кандидатствайки, то е един процес от 2-3 месеца. Всъщност не спомня точно, беше месец-два, но доста ни помогна да избистрим идеята си, как ще монетизираме, кой точно ни е пазара, как ще стигнем до този пазар, по какви канали, какъв точно е екипа, в какво всеки от нас е добър, не е добър, какви още хора ни трябват, колко пари ни трябват, ма защо ни трябват, ма как ще ги изхарчим. Нали, бих казал, че тотално нямахме правилните отговори на тези въпроси, но самото нещо, че ти се замисляш, правиш ресърч, слагаш го черно на бяло и чертаеш различни варианти, всъщност доста добре ни подготви да видим колко голям пазар има, колко голям проблем всъщност има, защо си мислим, че нашето решение би решило този проблем. И тогава кандидатствайки ни приеха в Eleven, един от тогавашните фондове в България, и всъщност така започна доста по-сериозно Enhensive. И в кой момент реши да напуснеш работата си, да се насочиш? Ами, не съм точно сигурен точно кога се случи, но беше някъде около кандидатстването. Първите месеци не са били никак лесни. Не сте си плащали заплата почти половин година, теглили сте заеми, умислили сте да си продадете колата. Как преминаха те за теб? Аз не бих казал, че са... Нали, винаги, нали, имаш някаква тежест, описвайки си да правиш бизнес, който е успешен. И под успешен имам предвид, хората ти плащат. И според наистина един бизнес е успешен, ако хората ти плащат. Нали, ако не ти плащат, може би не намират толкова стойност в него. Та винаги една идея е по-трудно, отколкото бих казал да имаш, нали, работа, която е от 9 до 5, без, нали, да искам да обидя който и да било. В началото със сигурност е по-трудно, защото има много повече съмнение, нали, не знаеш какво точно правиш. От друга страна обаче е малко по-лесно, защото пък има доста повече лудост и така романтичност в тебе. Нали. Всеки един стартъп, когато пораства, се сблъсква в един момент с малко по-корпорейт неща, ми дай сега да видим какви са числата, какво трябва да оптимизираме и така нататък, докато в началото просто, нали, има супер много енергия в тебе, нали, искаш нещата да тръгнат. Така че не бих казал, това, което спомням да кажа, че в началото не бих казал, че беше трудно. Нали, винаги съществува въпроса ми, да, откъде, нали, идват средства, така че ти да, нали, да успееш да направиш някакъв продукт, който в началото хората не ти плащат. Нали, както се казва, това е, нали, въздуха, който дишаш, обикновено инвестицията, която дават инвеститори. Мисля, че ние бяхме доста големи късметли и доста бързо ни даваха инвестиция. В смисъл, ние имахме и екип и идея буквално от 3-4 месеца. И бих казал, че те просто 3-4 месеца свършихме доста работа. Създавахме уебсайт, свързахме се с доста хора, направихме доста CV-та, за които ни платиха, направихме, бих казал, за тогавашното време добър ресърч на пазара, дадохме сметка как може да стигнем до този пазар и всъщност за това ни приеха, според мен. Ако сега, нали, върна време назад, едва ли, ако мога се поставя на място на инвеститорите, бих инвестирал в себе си, просто защото виждам, че всъщност не сме се подготвили чак толкова добре, но
може би сме изглеждали като доста надъхани, амбициозни момчета, които са искали да променят нещо, и съм много благодарен, че всъщност инвеститорите са повярвали в нас, защото иначе, нали, нямаше да сме тук. Но още веднъж да кажа, не чувствам, че е било много трудно. Трудността тя не изчезва, тя винаги има и винаги е едно нормално ниво, което изцяло зависи от нас, нали, как го менеджваме. А това, че сте били надъхнали, според теб ви отдели от конкуренцията, защото след няколко години отново печелиш акселераторски фонд? Да, всъщност имали сме няколко follow-up investment, няколко follow-up инвестиции. Доста от фондовете работят на принципа, че дават малки суми през по-кратък период, за да следят, за да успяват да следят на по-кратък период какви са резултатите на дадена компания. Ами не съм сигурен, нали, на въпроси защо. Ако аз може би трябва да се поставя в техните обувки, да, бих казал, че не е най-важното нещо идеята, пазара, колко може да скелне, бизнес модела, но е важно хората, които го правят това нещо, какъв опит имат, колко добре се познават, колко това е наистина проблем, който тя ги касае, и имат вътрешния драйв да го променят това нещо. За нас, поне лично за мен, това беше нещо като кауза и много срам се занимавам с това нещо, защото всеки ден виждам хора, на които ме е трудно да кандидатстват за работа. Има огромен стрес в това нещо. Има статистики, че това е едно от най-стресовите неща по принцип в живота на хората. Може би след загубата на човек или покупката на апартамент, теглянето на кредит, някой беше естимейтнал, че това е трето най-стресово нещо, второто или трето, нали? Така че, може би това си е лечало пред тези хора и може би затова по някакъв начин са повярвали в нас. Но да, интересно ми е, може би един ден ако ги питат тях, не знам те какво ще кажа. Болена, с Георги си говорихме, че той винаги е имал подкрепата от родителите си и с всички начинания, с които се занимава, а при теб подкрепата от близките. Как беше в началото, в периода, в който не се е знал дали ще се получи успешен модел или не, въпреки че вие сте продали CV-то още преди да сте стартирали? Ами то между другото никога не знаеш колко ще... В смисъл след 2 и след 3 години, нали, не сме знаели дали това ще е успешна компания. То успеха за всеки е нещо различно. Нали, за някои хора успеха може да е да направим доста голям екзит, нали, т.е. да продадем компанията за огромна сума, която е 10, 50, 100 милиона. За други може да е просто компанията да е profitable, нали, да изкарва повече пари, отколкото харче. Така че, нали, първото нещо, което искам да кажа, също, че успеха за всеки човек го разбира различно. Може да е за нас, за мен, особено в началото, бих казал и сега, най-важното нещо е да уча и да се развивам. Бих казал, че в доста голяма част от времето успявам, а в друга част не успявам, просто защото стоя в комфортната си зона и ми коства някакво време да, нали, да изляза от нея. От гледна точка на родителите, не знам, бих казал, че родителите имат, как да се изрази точно, имат една такава склонност да се опитват да предпазват децата си и някой път по този начин могат да ги спрат да направят нещо. Някой път, нали, могат да побутат децата си към по-сигурните неща с най-добри чувства, нали, с нищо лошо, просто за да предпазят детето си от някакъв провал. При мен родителите ми не са се бъркали по никакъв начин никога за нещо в живота ми, било то с образование или кариера. Да, може би майка ми доста ми е помагала в образованието и доста ме е бутала към това да бъда доста добър ученик, но точно какво, къде, как уча, не. Когато, нали, започнахме с Enhensive, бих казал, че нашите в началото не знаеха много какво правя и с какво се занимавам. Не бих казал, че са били притеснени, но си спомням един момент, няколко момента такива, които, нали, майка ме беше питала, бе, сега тук що не си намериш някой стаж, нали, що не започнеш работа и да си къде? И дори е имал такива въпроси, дори в моменти, които вече, нали, компанията е започнала да изкарва ревеню, което е било достатъчно, така че да си плащаме нормални заплати, да мислим за разрастване на бизнеса, нали, не в началото този стартъп, най-най-най, нали, зеления стартъп период, който, нали, нямаш абсолютно никакви ресурси за каквото и да е. Така че да, не бих казал, че съм отсещал най-голямата подкрепа от семейството ми, не бих казал, че някой ме е пречил.
нали, имал някакви препятствия или е саботирал това, което прави или каквото и да е. Бих казал, че нашите са щастливи от това, което правя, че ми е интересно това нещо, че се развивам. Мисля, че това е най-важното за тях и всичко е окей. За мен огромно влияние за развитието на NHSF е това, че назначавате само изключителни хора, които са специалисти в дадена област и може да се учите от тях. Аз ще дам един пример, ти ще ме разбереш, понеже гледаш футбол. Когато съм играл футболни симулатори в миналото и съм стартирал кариери с средняшки отбори, ако взема един-два добри футболиста и си разходвам целия трансферен бюджет за тях, много по-бързо дръпвам и стигам до първите места, отколкото ако взема посредствени футболисти, които са на нивото на отбора, в който съм, и след това не мога и да ги продам и влизам в една въртележка, в която не мога да спечеля титлите. Та вие как взехте това решение? Аз, гледайки нещата в момента в перспектива, не съм много сигурен доколко сме успявали да нямаме само изключителни хора. И не ме разбирайте погрешно, всеки един човек, с който сме работили, е страхотен, не бих искал да кажа каквото и да е против някой, но има някои неща. Първо, нали, какво означава това изключителен? Нали, ти можеш да си изключителен в едно, с нещо да се справиш много добре, но в точно определената компания да не успяваш да го правиш. Второ, занимавайки се с Enhance вече 6-7 години, минал съм доста интервюта и бих казал, че все още нямам опита да преценям и да интервюирам хора, да им давам правилните таскове, правилните асайменти, да виждам точно с какво ще се занимават в началото и да преценя дали биха били успешни. Това е изключително трудно нещо и има, бих казал, че има огромен гемблинг в него, наймайки един човек. И е много трудно наистина да прецениш един човек. Наймал съм за позиции, които бих казал, че имам domain knowledge, в смисъл имам знанията за позицията и въпреки всичко ми е било трудно да преценя знанията на хората. Това е едно от нещата, между другото, на мен ми е доста интересно, нали, подбора на хора, на търсенето и после, нали, минавайки през всичките стадии на интервюиране. Та в Enhance бих казал, че сме правили огромни грешки с това, с подбор на хора от най-най-отгоре, като почнеш, немайки хора, без да знаем точно с какво се занимават, пускайки ги в една въртележка, не успявайки, нали, по-нататък по някакъв начин ние да се фокусираме като фаундъри и после да навигираме компанията, т.е. всеки един човек да знае с какво се занимава, т.е. тази въртележка продължава да си стои. И съответно, правейки доста грешки, сме трябвало да се разделяме с хора, които по една или друга причина всъщност ние сме се сбъркали. Защо сме ги наели? И трето нещо, което, нали, искам да кажа, не е напълно задължително да се харват наистина изключителни хора forever. Много е важно да знаеш със сигурност точно какъв човек ти трябва и със сигурност да си проверил дали това е твой човек, по колкото се може начин, да бъдеш наистина много голям реалист, това да тези качества дали наистина са такива. И да не се доверяваш толкова много на чувство в стомаха ти и да инволвнеш колкото се може повече хора. Бих казал, че при нас има хора, които са много добри в едно нещо. Има хора, които са по-методични, бих казал, хора, които държат повече на качеството. Има хора, които тотално не държат на качеството, имат много енергия в тях и биха избутали един проект много по-бързо напред, но много по-некачествено. Бих казал, че, нали, като основател най-важното е да ти да успееш да привлечеш екип, който е изключително добър, но със времето ти разбираш, че ти не можеш да промениш хората, кой знае колко, единствено можеш да промениш системата и да нагласиш различни хора да работят по нещата, в които те са добри заедно. Та да, ако това отговаря на въпросите за харването на изключителни хора, бих казал, че не сме се стремяли, нали, винаги да имаме най-най-най изключителните хора на хартия, но някак си сме успявали, нали, да привлечем хора с годините, които всъщност доста са помогнали на компанията и се надявам, че те са развили вътре в нея. Да, отговор на въпрос ми, аз слагам малко розовите очила, да, понеже го чух в едно от участията ви и ти спомена, че е важно да си разбират от областта, в която... Да, това е изключително важно. Да, в една компания, която е малка и стартираща, обикновено нямаш много време да обучаваш хората. Ти самия като основател не разбираш от половината, от 98% сигурно от нещата.
дори да разбираш, със сигурност нямаш време да ги обучаваш, така че затова е добре наистина да наемеш хора, които си разбират от областта. Нали? Не може да дойде един маркетинг човек, който да няма знанията и опита. И със сигурност това трябва да са хора, които не просто имат знанията и опита, ами са окей да работят върху нещо ново, from scratch, нещо, което никога не са правени. Нали, една корпоративна среда, по-скоро ти отивайки там може си доста добър, но активността, с която занимаваш, тя може да е правена преди тебе в рамките на 5-10 години, ти реално да си в доста комфортна среда, но отивайки в една стартираща компания, е примерно за един маркетинг човек, ами сега трябва да разрастваме трафика. Как? Ами никой не знае. Нали, figure it out on your own. Да. Волен, вашия екип постоянно се разраства. Ще ни разкажеш ли за функциите, които са се захванали хората? Ние сме малък екип, който много внимателно, бих казал, че се разраства. Преди няколко години, преди 2-3 години, бяхме пораснали до 16, 17, 18 човека, нещо подобно ще изложи. Видяхме всъщност, че твърде бързо сме опитали да скелнем екипа, без да знаеки всъщност как точно ще разраснем тази компания. Продукт, маркетинг, какво точно ще правим, беше настъпил един тотален хаос, който беше лош за компанията, беше лош за хората, които работят вътре в нея и така нататък. И в един момент решихме да бъдем доста по-внимателни с наемането на хората, да се опитаме да работим с доста по-малко хора. И чак когато наистина боли, и чак когато видим, че едно нещо работи, не може да го правим ние, и ни трябва повече ръце, чак тогава да се опитваме да наемаме хора. То оттам татък сме държали доста малък екип. В момента сме 13 човека, ако не се лъжа. Имаме някой човек тук в България, някой човек в Берлин. Тук по-скоро е инженерния екип, а продуктовия е в Германия, в Берлин. Аз и още едно момче... Само преди да продължиш, извинявам, ще те прекъсвам да са наясно на слушателите за... Ако не са чували за вас, че вие предоставяте възможност хората да си направят CV чрез вашата платформа. Да. Да, може би това беше важно да го кажем в началото. Да, също Enhensive е платформа, която помага на хората да си направят CV. Това е платформа, където хората влизат и попълват детайлите за себе си, като ние ги навигираме във всеки един момент. Детектваме грешки в това, което пишат. Даваме препоръки автоматично какво могат да напишат, помагаме им чисто с визуалната обработка, така че нали, да няма моменти, в които те натискат Enter и цялото CV се размества като в Word. Опитваме да направим този момент доста по-приятен и много по-малко стресов. Това е главното нещо, с което се занимаваме. И съответно се опитваме лека по лека да пускаме продукти, които са около разработката на CV, като сме пробвали най-различни неща. Отивали сме нали, към мотивационни писма, отивали сме към обяви за работа и все още тестваме най-различни неща, които виждаме, че дадена група от потребители има проблем с това нещо. А обратно към екипа, Какво стои, за да видим тези? В момента, всъщност, нали, стартирахме 3 човека, в момента сме 13, като половината са в Германия, половината са тук в България, тук главно е инженерния екип на компанията, в Германия е продуктовия, аз и още едно момче от екипа се занимаваме най-вече с маркетинга на компанията, ние сме базирани тук. Горе-долу така е разпределена структура на компанията. Бъдейки малък екип, това ни дава възможност да за скорост нямаме много, как да кажа, 13 човека, малко число и не се налага огромна структура, процеси вътре в компанията. Нещата са доста динамични, което всъщност ни дава нали, възможност бързо да ги променяме. Ако нещо работи, виждаме, че трябва повече да се фокусираме в него. Ако нещо не работи, може да го променим от не за утре. Нали, няма огромни правила. Все пак бих казал, че всъщност има нали, нужните процеси, така че работата да върви, да има нали, ясна идея как се вземат решения, кой ги взема, кой е отговорен, как нали, се дава фидбек и така нататък. Волен, а ти как стигна до решението да се занимаваш с маркетинга, при положение, че миналото ти е свързано с областта на програмирането? Ами не съм го вземал.
Аз между другото не обичам да деля нещата на продукт, маркетинг. С времето се знае, че това е едно цяло нещо. Нали, не може един човек да е отговорен потребители да идват на сайта, друг човек да е отговорен тези потребители да използват продукта и трети да е отговорен те да си плащат. Нали, не става така. Смисъл, това е едно цяло нещо и трябва всички хора да работят заедно. Не може тези три неща, може всеки един от тях да е много успешен в... Аз може да съм много успешен да докарам потребители на сайта и то не е лоши потребители, нали? Трафик лесно се докарва на един сайт, но мога да докарам доста добър трафик, но този трафик може всъщност да не използва продукт или да не използва продукта по начин, по който ти го искаш, и затова си отговорен и ти. И ти трябва да го фигра неща от заедно с било то с продуктовия човек и така нататък. Та всъщност бих казал, че мен това е едно от нещата, които ми помага, че аз имам някакъв друг бекграунд, аз съм занимавал и с продукта в тази компания, къде успешно, къде не чак толкова успешно. Там всъщност съм научил доста неща на тази позиция. Реално как започнах да занимавам с маркетинг? Преди 2-3 години, когато решихме, че искаме малко повече да фокусираме компанията и да разберем всъщност как тя да порасне, едно от нещата, които подхванахме като дейност, е доста по-сериозен маркетинг. Бих казал, че от тогава не бяхме инвестирали. И в началото аз като един от основателите трябваше да поема маркетинга. Митко, другия ми партньор тогава в Enhancer, той пое продукта и някакси така се го разделихме, но не знам дали ще ме разбереш, но за мен не трябва да има такова разграничение между продукт и маркетинг. За предоставяш не съм добра услуга, вие трябва да сте едно цяло и да работите като едно цяло. Да, разбирам те. Да. Според мен всеки, въпреки че едно цяло, има различни направления върху които... О, да, има различни, в смисъл, всеки трябва да си гледа своите цели, със сигурност и трябва да си работи здраво за тях и не може да се оправдава с на другия цели техо. Сега трафика е надолу, към вършен рейт ни е паднал, защото трафика е надолу. Не, напротив, различни дейности са си, но колкото повече хората работят заедно и виждат заедно защо нещата работят или не работят, толкова по-добре. Върна, какво ви отличава от конкуренцията според теб? Според мен има много добър продукт. Бих казал, че със сигурност по-добър продукт от много от конкурентите ни. Което не означава, че сме по-добрата компания. Някой предоставя доста по-добър сапорт, трети имат доста по-добър маркетинг. Бих казал, че сме и доста добър екип. Малък, много-много малък екип, който успява и е сплутен да решава различни проблеми. Лоялен е към компанията. В момента хората, които са били в компанията, те са били средно около 3-4 години в компанията, което е доста голямо число. Мисля, че това ни отличава и доста от хората в компанията сме в компанията, за да учим да се развиваме и знаем, че това е един голям пазар, с доста голям проблем, много труден, изключително труден, но всъщност и това те мотивира по някакъв начин. За да се развиваш, менторите са от много голямо значение, ти също работиш с няколко такива, какво е значението? Ами огромно. Огромно. Примерно... Аз, започвайки занимавайки се с маркетинг, бих казал, че си нямах на идея от нищо маркетинг related. И до ден днешен се чувам седмично с хора, които дори чувайки се с тях, подготвяйки се за това, се чуя с тях, минавайки през числата, ми помага супер много. Освен това, обикновено менторите те дават, такава странична гледна точка. Те не са вътре в проблема, те са отстрани на проблема, съответно могат да го погледнат всяко едно нещо без някакви емоции и да кажат спрямо техния опит, те какво биха направили, и ти не можеш да им се сърдиш на тези хора, поне знаеш, че те нямат нищо против тебе или против каквото и да било. Трудно е обаче да намериш ментори, с които да работиш. Мисля, наистина трябва да намериш хора, които са много добри в това, което правят. Трябва много да внимаваш от кой вземаш акъл и в крайна сметка ти нямаш безкрайно време на този свят да търсиш акъл постоянно. Така че бих казал, че наистина трябва да внимаваш с какви ментори работиш. Примерно ние имаме доста различни инвеститори като профил. Не бих казал, че всеки един инвеститор може да ни даде акъл за абсолютно всичко. Някои биха били много полезни за определени неща, за други може би не чак толкова много.
На база на личната преценка ли пресняваш към кого да се допиташ, в зависимост от това, от какво имаш нужда? Да, и на база на смисъл, в крайна сметка ние всички сме хора и имаме лична преценка, нали? Ние гласуваме, избираме на базата на, нали, gut feeling, не толкова предизборна програма. Но той също като хайринга. Няма, нали, трябва да вижда ли хората се разбират от областта. И най-често хората се разбират от областта, когато имат резултати. Не най-често, ами винаги. В смисъл, нали, можеш да... Търговския регистър е публичен, можеш да отвориш, да го видиш и да видиш, той човек е успял да изгради успешна компания с еди си колко хора. Може би той би дал правилните насоки как да изградиш успешна компания с голям екип. Бих казал, че трябва по-често да ги търсим всъщност тези факти, отколкото да се доверяваме на каквото и да е друго. И все пак тези факти пак биха могли да бъдат грешни, защото всъщност някой друг може да е контрибютнал за някой да построи голяма компания или да има успех в маркетинга и така нататък. За повече такива неща числата са out there, могат да се намерят. В смисъл, могат да се намерят и да се видят един човек всъщност какво е направил, как го е постигнал, с кой е работил, на кой е репортвал. Не е трудно. Неспирното ти желание да учиш те откарва в Шефилд, след като си спечелил една от акселераторската програма, получаваш пълна стипендия. Какво научи от там вече след опита ти няколко години в Enhensive и предполагам, и тогава си работил с ментори? Какво допълнително ти даде образованието в Англия? Да, то всъщност MBA програма към университета в Шефилд всъщност се случва главно тук в България. Имаш една-две седмици в Шефилд, имаш няколко уикенда в Гърция, понеже е организирана от City College. Аз записах при 2 години, 2 години и половина, с пандемията малко, нали, цялото това ходене и пътуване всъщност изчезна, т.е. едно от позитивните неща в тази програма също изчезна. Другото беше, че по време на пандемията ние доста се фокусирахме върху бизнеса си, някакси аз лично не ми остана време някакси да се фокусирам в завършването си на този MBA, но в момента работя над това нещо. Та какво ми даде? Нали, човек винаги е важно да има някаква различна перспектива според мен. И аз успях по някакъв начин от, нали, този MBA да взема различна перспектива за неща, за които аз тотално си нямах на идея, че всъщност съществуват на този свят. Нали, как се случва, примерно, логистиката или как се случват, нали, някакви финансови решения на борсата. Ние един път месечно имахме, нали, един юнит, който е за определени неща. Нали. Първо влизаш маркетинг, второ финанси, трето нещо друго. Запознах се с доста хора. Може би нещо, което най-много ми помогна, което, нали, най-много научих всъщност, бяха нещата около финансите. Бих казал, че това е едно от задължителните неща, което всеки един основател трябва да знае много добре в детайли какво се случва, трябва да знае много добре какво е това нещо опере и кое число, какво означава и да има идея как да го мръдне, как да го подобри, от какво зависи това число. Ние като много диджитал компания бих казал, че ни е доста лесно да разберем, нали, тези числа в отчета на една компания, нали, какво означават. В смисъл, нали, не трябва да, ако произвеждахме чаши, нали, трябваше да разберем всяка една чаша от каква съставка е, кой произвежда, къде ни е завода, колко струват материалите и така нататък. Ние сме изцяло дигитален продукт, нали, цялото това нещо го нямаме. В смисъл, много добре знаем колко ни струва хостинга, нали, колко струва сапорта и така нататък. Но виждайки числата, финансовите числа, те кара да мислиш малко по-отгоре, те кара да мислиш финансово как аз мога да я дръпна тая компания, какво е важно за тя да дръпна напред, какво е важно за някой, ако дойде и иска да я купи тази компания, какво е важно за тази компания да порасне, кое точно число трябва да намаля, разходите ли трябва да увелича приходите, как точно аз си отчитам приходите, как точно си отчитам разходите и така. И в момента бих казал, че това е едно от нещата, които са доста добре проследени в Enhensive. Тук, нали, може би трябва да благодаря на моя партньор, той е главното действащо лице и може би той е човек, който
повече отговаря за финансите в компанията, но и на мен ми даде много ясна представа всъщност доколко е успешен Enhensive, доколко е profitable, нали успях да сравня всички други конкуренти, успях да си дам представа, те всъщност защо са успешни или защо не са, или поне да имам някакво предположение, то ти нали никога, абсолютно никога не знаеш, но всъщност числата репрезентват, числата показват доколко едно нещо е успешно или не. Допреди това нали, беше малко да, хората ползват ли ни? Ползват. Хората им дават ли позитивни ревюта? Дават. Колко стоят на сайта ни, бла-бла-бла, всякакви такива часа. Но в един момент, когато отидеш и виж какво има под чертата нали, като приходи, тогава всъщност си казваш, тая компания наистина е успешна и тая компания колко може да порасне. Чувал съм за два проблема при търсенето на работа и ще ми е опитно да ми кажа дали мислите в тази насока. Първият е, някои менеджери предпочитат стандартния формат на CV-ти, а на CV-та не харесват шарени неща или нещо отличаващо се от формат. А други харесват по-шарени. Да кажем въпрос ми за тези компании, които предпочитат стандартния формат на CV-то и ако видят нещо различно, го отхвърлят веднага. Да. Ами, между другото, ние не бих описал компанията като правейки продукт, който е много нестандартен. Със сигурност опитваме да следваме и традиционните неща и бих казал, че хората, които искат да видят едно традиционно CV, където има само опит, образование и умение кратко на една страница, има доста резон да го искат това нещо. Защото наистина е много трудно да се опишеш в една... Наистина трябва да напишеш само най-най-най-важните неща на една страница. Наистина трябва да успееш в една страница да покажеш наистина какъв ти е опита. И ние всъщност предоставяме страхотна възможност и това да го направиш в нашия продукт. Никъде не е казано, че трябва да имаш нали, CV, което е 5 страници с всякакви дизайн елементи по него, розово, зелено и така нататък. Това е едното. От друга гледна точка, бих казал, в 21 век хората правят най-различни неща с, нали, с живота си. Нали, не бих казал, че опит е просто работа от 9 до 5. Бих казал, че правят доста странични неща, които им дават много по пътя. Примерно, нали, аз организирайки този футболен турнир на годините, които съм бил в университета, в едно едно CV, което е най-най-най нали, традиционно, аз бих го сложил сигурно някъде най-отдолу с един булет, организирах. Но, говорейки си нали, в началото, си давах сметка всъщност в университета това колко много ми е дал и това би било едно от нещата, от които най-много се гордея. И за мен значи много повече, отколкото примерно 2 години прекарвайки нали, в... То не може да ги сравняваш, но бих го казал, че за мен носи и колкото една... нали, един престой на някое друго работно място. Така че не заслужава да стои най-отдолу с един булет просто, но винаги можеш да го покажеш по някакъв друг начин и затова в нашата платформа има секции, които би казал, че са нетрадиционни, като примерно нали, от какво се гордееш най-много и аз нещо такова бих го сложил напълно там. Да, това с традиционното е такъв въпрос, който ние нямаме за или против. Да, има неща, които са ми странни. Примерно, в много държави нали, е странно да сложиш снимка на CV-то. Нали. Аз разбирам причините за това, нали, за да няма дискриминация и така нататък. Но от друга страна, наистина живеем в много дигитална ера, където ние трябва да видим това, което искаме и съответно си казваш, нали, да, защо да не сложиш снимка на CV-то? И така. Другия срещен проблем, за който съм чувал е, представи си, че има една бланка с CV-ти, с всички CV-та на маста. Идва менеджера, взема половината, хвали ги в кочето и казва, на мен кръци в тази фирма не ми трябват. Аз това не мисля, че се случва. Ако се случва, нали, трябва да се радвате, че тази компания не ви е загубила времето и да ви вика на интервю. Доста е важно, една компания се отнася с много голям респект към хората, които кандидатстват за нея. Всъщност това е хората са си отделили време да кандидатстват. Особено ако са си отделили повече време, нали, ако е просто натиснали един бутон, може би нали, не са си отделили кой знае колко много време, но ако
си подготвили CV-то за вас, ако са го пуснали на правилното място, така че наистина да стигне до вас, ако са се подготвили за интервю с въпроси, с отговори на въпроси, които могат да им зададат. Това означава много. Наистина има хиляди компании по света и аз до ден днешен се впечатлявам на хора, които кандидатстват при нас и знаят за компанията и са се подготвили и винаги съм супер благодарен, независимо дали започнем да работим заедно, и не мога да си представя на някой да не му обърна внимание. Много често получаваме кандидатури, които да изглеждат много нереални, но се опитваме на всяка една кандидатура да прегледаме и да върнем отговор и да. И дори в някакъв, нали, по-късен етап, ако, нали, нещата не се получат, т.е. нали, в крайна сметка не започнем да работим заедно, въпреки минайки през интервю, опитвам да бъдем детайлни всъщност защо това се случва. Вие имате много успешни клиенти, които си намирали работа в Spotify, в Facebook, в Microsoft. Един от предишните ми гости, Георги Захарев, каза, че успеваемостта на софтуния е 97% от хора, които си намират работа след като излезат от там. И като че аз вътрешно на себе си стана впечатление, че част от тези 3% не са положили достатъчно усилия, като че ли не са искали достатъчно активно да си намерят работа. А твоите наблюдения какви са с вашите неуспешни опити? Моето не е, че статистиката може много да изложи. Не искам да кажа нещо в никакъв случай против софтуни. Напротив, ние сме партньори и много се радвам, че по някакъв начин, нали, са развили средата в нас. Но с една статистика бих казал, че доста може да се изложи. Гледайки примерно в щатите как се мери, нали, безработицата, дори там, нали, споделяйки за безработицата, че с 1-2%, всъщност е много трудно това да се проследи. Много е трудно да видиш, понеже в такива статистики доста често се взема някакъв малък процент от хора, който се, нали, се прави допитване към него и на базата на него се съди за всички останали. Нали. Та това е доста трудно. Доста трудно, нали, да се сравнят всички тези хора, да се видят, нали, обявите за работа, колко е кандидатство, всъщност каква работа е започнала и така нататък. И аз защо го казвам това нещо, аз не го казвам, нали, за софтуер, казвам го за нас. В смисъл, какво точно значи успешни, намерили си работа, те може да се намери работа, нали, някъде, където всъщност не искат, може да се направили някакъв компромис, може да си представили, че си намерят работа за един месец, да се намерят за пет. Да ние много сме си блъскали главата да всъщност да намерим някакво такова число и да си кажем, вау, нали, тук всъщност ние сме много успешни. Всъщност е изключително трудно да намериш такова число. И аз затова казвам, че маркетинга и продукт са едно нещо, защото те постоянно трябва да се грижат, абе, тези хора какво точно искат и наистина намират ли го. Да, много хора в България, нали, обратно на въпросите, наистина не проявяват интерес към автобиографията си. Гледайки статистики от Enhensive, да, един юзер от щатите стои 10 пъти повече като време на платформата, отколкото в България, но това е напълно разбираемо и за мен обяснимост. Няма тук в България, нали, не се полага още от училище, университет, усилия в образование да се вкара всъщност и как трябва да се подготвиш за работа, какво да правиш на едно интервю, как се пише, нали, автобиография, как се кандидатства за работа, кариерните центрове ги няма, те не присъстват, разполагат. С най-големите уважения към тях, между другото, те просто нямат бюджет. Примерно кариерният център на Софийския беше в един подлес, което е безумно, нали? Така че да, тук в България бих казал, че не полагаме усилия. Друга страна бих казал, че е много-много трудно да се измери доколко всъщност един продукт е като наше, примерно, успешен за това хората да се намерят работа. Да, бих казал, че със сигурност ти увеличава шансовете много, особено ако човек положи усилие и със сигурност помага на хората правенето на CV да е в пъти по-лесно, отколкото преди. Защото това е едно от нещата, които хората обикновено ги планира и ги пъква и остават за последния възможен момент. Със сигурност при нас процесът писане на CV е доста приятен. Но не бих отишъл толкова далеч, не бих казал, за мен това е твърде голямо изхвърляне да кажа, ето има примерно еди си какъв процент от хората, благодарение на нас всъщност успяват. Волен, вече спомена, че сте отворили офиси в Берлин. В описанието ти под LinkedIn профила си написал да те попитам защо България. Това беше доста отдавна, между другото съм си го написал и може би трябва да го апдейтна. Не, че, нали, трябва да променя нещо.
Просто тогава занимах с някакви различни активности около, нали, нашата държава на много, много, много малко ниво. Нали, не си представите нещо политически, нали, или публична администрация, или каквото и да е друго. Ами, нали, пред мен просто винаги стоя въпроса, всъщност на мен тук ли ми се живее? И все още, нали, стои въпроса и все още на някой трябва абсолютно реалист да се питам. Много честно. Истината е обаче, че България е доста готино място, ако ти искаш да научиш, ако ти искаш сам да се учиш, правейки някакви неща. Нали, ще дам пример. Бих казал, че тук е доста по-лесно, примерно, да, ако можеш по-напак в футболните турнири, тук е доста по-лесно да отидеш и да искаш спонсорство от най-различни компании. Мен, между това, това по друг аспект ми се случва и в чужбина, там се случва в пъти по-бавно и никога не можеш да се добереш до хората, които са decision makerите. Тук мисля, че изключително лесно можеш да намериш контакти на менеджери, да отидеш в тази компания, да се опиташ да се срещнеш с тези хора и хора, които не се държат, нали, от тях зависи решението, примерно, дали да спонсорят един турнир или не. И, нали, ходейки по всичките тези места, всъщност ти трупаш опит, който някъде друг ти не бил натрупал. И всъщност, според мен, това е едно от готините неща в България. Освен това, не знам, мен лично много ме сърбят ръцете да вия какво би се случило в нашата държава. В смисъл, има толкова много неща, които могат да се подобрят, и то е някакво такова решение, което е out of the box решение, нали, може да звучи нереално, но тук в България може много да работи. Нали, примерно, много хора казват, абе, нали, примерно, тук в България данъците са много ниски и това е страхотно, но всъщност, примерно, по някакъв начин, за да се дигне икономиката, може, примерно, се наложи данъка да се дигне, защото всъщност така ще има повече, нали, средства за други инициативи, но това може, примерно, да се дигне за точно определени хора, което може пак, нали, да звучи много странно, но всъщност да даде доста, доста голям резултат. Да, това ми е интерес също за България. Има толкова много интересни неща, които могат да се правят, със сигурност. Друга важна част от твоя живот е раздялата ти с приятелката от Варна. И тогава си бил съкрушен. Не ти е било лесно. Аз помня, че едно момче от гимназията също се раздели с приятелката си тогава. Мисля, че беше 9-ти клас и се самоуби след това. Ще разкажеш ли за теб как отмина всичко и се стабилизира? Ами, като всяка такава любов в такива ранни години, където си мислиш, че, нали, вау, тук всичко е много готино. Нали, гледайки го сега в перспектива, не бих казал, че е нещо вау, особено. А със сигурност, нали, ми даде някакъв такъв, понеже, нали, беше доста дълга връзка, ми даде някакво такова, как да кажа, малко ме бутна в живота да си кажа, о, чакай сега, тук нещо трябва да се случи. И така, но не мисля, че е било нещо, кой знае колко тежко, нали, за мен. И след това си излязъл и си пида хората по улиците. Да, имаше, нали, такъв период, където беше доста, нали, като всяка, както ти казах, нали, като всяка една любов по време, нали, първата ти любов, където, нали, си съкрушен, когато те напусне. Наистина бях излязъл, нали, почвах да питам някакви хора, бе, хора, вие, нали, всъщност, какво, за какво живеете? Всъщност, какво, нали, ви кара, нали, да сте доста такива готини и щастливи, да си ходите най-нормална работа и така нататък. Понеже аз не намирах някакво такова нещо, ако трябва да бъда откровен. Да, беше някакъв тегъв момент. Сега, нали, връщайки лента назад, си казвам, напълно нормално да съм се чувствал така, напълно, нали, някаква нормална ситуация. Всъщност съм благодарен, че някаква степен това се случи, защото, нали, и на това момиче живота се промени, тя тръгна по своя път и е доста доволна от него, нали, моя също отидох да уча след това в Германия, започнах се занимавам с инхенсив и така нататък. Но да, тази случка всъщност с питането на хората винаги ми е останало в съзнанието, защото доста хора всъщност нямах отговор такова първоначално, то не че е някакъв, нали, въпрос, който ти имаш такъв много лесен отговор, бе, тебе, какво те прави щастлив ти, защо живееш и така нататък, нали, и сега мен някой да ме спре и си кажа, чакай, бе, нали, какво, нали, какво е това нещо, но да, също замислих, всъщност, наистина, хората, какво ги прави щастливи, нали, работа, семейство, и си казах, бе, аз към наистина се занимавам с нещо, което ми дава, нали, мисля, има някаква кауза за това нещо, да, може не винаги да си най-щастливия.
И мисля, че си го сбъднал и продължаваш да го сбъдваш. Ами, да, нали, не мисля, че живота е такъв черно-бял смисъл. Ти постигаш на нещо и край, вече си го постигнал. Нали, тук чекваш, нали, чекнал съм, уау, нали, занимавам се с нещо, което искам. Ами, някакъв път има дни, които си казвам, аз не искам се занимавам с това нещо. Смисъл, някакъв път си казвам, това ми е твърде много. Нали, това нещо не разбирам. Тук въобще не се справям. Нали, какво се случва? Това, отново имам този проблем за 28,000 път. Нали. А, явно нещо не успявам. Доста често ги има тези моменти. Те всъщност са едно по-голямата част, бих казал. Но да, определено това, което правим, носи доста наслада и ако мога да променя нещо, не би го променил, не бих занимавал с нещо друго, със сигурност. А то сега, ако си зададеш въпрос отново, отговорът би бил същият. Ако в момента се задам, нали, въпроса бе, нали, дали искам да занимавам с Enhensive, със сигурност бих искал да занимавам с Enhensive, със сигурност това ми носи много и съм много благодарен на хората, с които го правят това нещо, с екипа, хората, нали, които са извън екипа, като ментори, инвеститори. Да, със сигурност има неща, които не ми харесват, бих искал да се случват по-бързо, да не се случват толкова честно, да няма толкова много препятствия някой път. Да, със сигурност ми се иска да имам повече знания, така че да успяваме някакви неща да ги правим по-бързо, да не си плъскаме главите. Но със сигурност бих занимавал с това нещо, да. И Ворен, къде слушателите могат да се свържат с теб или да намерите Enhensive? Ами, онлайн на www.enhensive.com. В днешния свят всеки един човек, нали, бих казал, че е много лесно да ти намери контактите. Било то мейл, особено супер лесно, нюга. Според мен хората не трябва да се преценяват да ричатват към хората, било то имайки някакви въпроси и така нататък. Също Twitter, LinkedIn, са си гледам да съм доста по-активен там, отколкото другите социални медии. В какво си се е провалил? Ами, то, нали, така като ме питаш в какво ли не. Не бих казал, че имал нещо, в което, нали, ако чисто бизнес го погледнем, защото, нали, извън, нали, бизнеса и в връзки, в лични неща, ето ти казваш, примерно ти обичаш да бягаш, ами в бягане съм се провалял, нали, не съм, започвал съм да бягам всяка седмица по три пъти, после има три месеца, които не съм бягал, което си е някакъв мини провал. Специално в бизнеса, не знам, някак много се говори за провали, ние не сме, нали, не сме компания, която сме такава, тук, нали, ние грешим и се учим от грешките си и всъщност това супер много ни помага, нали, да успяваме напред и така нататък. Провали винаги има. Това е най-най-най-най нормалното нещо. Въпросът е да няма само провали. И въпросът е да има и добри неща, защото ако има само провали, нещо наистина не върви. И се случва, имало и такива моменти и на пръснал ниво, и в компанията, където нещата наистина са вървяли само надолу и тогава трябва да задеш въпроса, чакай, сега какво се случва. И това само в моята глава ли или наистина е реалност. Въпросът е при всеки един провал да знаеш много ясно защо се е случило това нещо. И това бих казал, че е най-най-най-трудното нещо. Мисля, най-най-трудното нещо е да си такъв хипер голям реалист за какво точно се случва. Мисля, ни числа могат да ти изглеждат много добре. Може да ти изглежда, че всъщност няма проблем, но когато не се задълбаваш, ти виждаш, че има проблем, не е много важно да разбереш всъщност защо се е случил този проблем. Защото ако ти не разбереш, просто той ще се случи пак. И пак. И ще се случва пак години по-късно. Мисля, ние сме имали грешки, които ги правим с години. Има неща, които все още ги правим като грешки, които аз забелявам. Абе, ние при две години сме мислили по същия начин. Ми не сме се научили уроците явно и трябва да си ги научим. И то това зависи от нас. А кой смяташ, че е най-големия урок, който си научил от момента, в който нещата се движили надолу? Ами, да ме питаш сега, ще кажа нещо, да ме питаш утре, ще кажа съвсем друго нещо, да ме питаш, да си ме питал преди две години. Изключително много неща са. Най-важно според мен наистина да знаеш каква е ситуацията в момента. Наистина си много голям реалист. Да не се заблуждаваш, че нещо е наред или пък че си намерил решение на проблема или че пък като го намериш това решение, това ще поработи. Трябва да знаеш във всеки един момент къде си, защо си там,
как ще стигнеш напред, за какво ти пречи ти да не стигаш напред. Хипер голям реалист трябва да си. А с какво се гордееш най-много? В Enhancing ли? Като цяло. Интересно. Като цяло, с доста неща се гордея, бих казал. Имам страхотни приятели, страхотна приятелка, със страхотни хора работя в Enhensive. Постигнали сме немалко страхотни неща там. Бих казал, тези 3-4 неща са нещо, което ми дава доста някакси доста сила day to day. Благодаря много за днешното участие, за страхотните неща, които вършиш в Enhensive. Аз признавам, че когато за първ път чух за компанията, си мислех, че е чужде странна, но от много от предните ми гости, които се занимават с предприемачески начинания, ако чуеш за първ път името на компанията или с какво се занимават, веднага би ти дошло на ум, че не е възможно такива неща да се случват в България. И вие сте поредното доказателство, че Y България, нещата се случват, да. И тук и... Възможно има всъщност доста компания. Търговския регистър наистина е публичен. Аз някой път съм изненадан всъщност на компания колко добре се движи. И вие сте примери, че вече ако чуеме името на някоя успешна компания, да се замислиме дали не е българска, не е първосигнално да си кажем тя чужде странна. Може би да, според мен лично ние не искам да се правя на скромен, но имаме доста път да извървим, че наистина да сме много-много успешни. Бих казал за скейла на България, да. Бих казал, че сме за това, което сме постигнали със средствата, които са вложени в нас, бих казал, че със сигурност е успех. Дали сме, нали, създали сме работни места на доста хора, помогнали сме на хиляди хора да се намерят работа, което сме успешни, но сме много далеч всъщност от това да бъдем разпознаваем глобален играч. Най-искрено пожелавам да извървите и този път, Волен. Благодаря много. Това беше Волен. Ако смяташ, че на някой твой близък може да му дойде акъла от този епизод, прати му го. Друг начин за подкрепа си остават вече споменатите Patreon или някаква реакция в социалните мрежи. Прекрасен ден!